Чудя се дали тази копа е счупена. Здравей, Дизи! Това е смешно, Скрач. Ей, някой се забавлява, а? Да, сега тръгвам. И, Дизи, не забравяй. Ти си шефът. Не се тревожи, Уенди. Ще бъда гениална голяма сестра. Чао, Уенди! Ти опитай, Дизи. Не сега, Скрач. Знаеш, че имаме много работа. Не може ли да работим и да се забавляваме? Моля те! Стига да си вършим работата добре. Аз мога да съм отговорна голяма сестра, но също и забавна голяма сестра. Аз свърших малко работа, Дизи. Може ли да се позабавляваме? Може да играем на Дизи казва. Повтаряй всичко, което върша. Дизи казва. Направи това. Дизи казва. Направи това. Дизи казва. Направи това. Добре, аз ще измисля нещо наистина забавно, Скрач. Но до тогава трябва да работим. Чудя се дали Дизи и Скрач се забавля. И после... Добре, аз ще измисля нещо наистина. Тези достатъчно счупени ли са за рециклиране? Пено отива за рециклиране, Скрач? Добре. Ще поправя тази пукнатина. Да направя ли купчината по-голяма или да започна нова? Дизи! Тя е заета. Ще направя купа по-голям. Помниш ли, когато всички започнахме мък и Боб ни показваше какво да правим? О, да! Той много ни помагаше. Да. Очакваме Дизи да е от голяма помощ за Скрач. Трябва да преместиш тази куп, Скрач, или ще пречи на пътя. Добре, голяма сестра. Трябва ли да го преместя част по част или целия наведнъж? Дизи! Тя отново